Здравейте и добре дошли в подкаст епизодите на Студио Шкафа. Аз съм Миглена Стумбова, интериорен дизайнер, предприемач и основател на студио за интериорен дизайн Шкафа. С повече от 12 години опит аз се научих на доста неща. Научих се, че трябва да споделям опита си, за да израствам и да търся отговори на въпросите си сред хората, които вървят по пътя, който аз съм избрала. Създадох канала на Студио Шкафа, за да споделям опита си, да изследвам професията и да търся как да надградя това, което зная. Да се развиваш, според мен, означава да поемаш рискове, да излизаш от зоната си на комфорт, да се изправяш срещу трудностите, да търсиш отговори на въпроси, които дори не си задавал до момента. И точно за това ще си говорим в тези епизоди. В този подкаст ще срещаме с колеги от интериорно-архитектурния свят. Ще задаваме въпроси за техния път, за паденията, за успехите, за всички предизвикателства, с които те са се справили, за техните успешни практики и за това как те са изградили своята кариера. Да създадем една общност, в която да подкрепяме новите творци, първо поемащи по този път, или да дадем опора на колегите, които са достигнали определени знания, определен опит, и също искат да почувстват това, че не са сами в пътя си. Бъдете с нас в тези серии на подкаст епизода на Студио Шкафа. Hey, I'll tell you what to do. Hey, need to pay your dues. Oh, don't be wasting any precious time now. Здравейте и добре дошли в новия подкаст епизод на Студио Шкафа. Днес наш гост ще бъде Ина Дамянова. Тя е български художник, преди всичко интериорен дизайнер, продуктов дизайнер, създател на студио ID, което е известно с нейния автентичен почерк, с изключително артистичните интериори, които създава. Създава както жилищни интериори, така и публични, ресторанти, заведения, хотели. Много ти благодаря за това, че си наш гост, за това, че се съгласи да участваш. И аз благодаря за поканата. И всъщност благодаря от името на нашата публика, защото смятам, че споделения опит е нещо изключително ценно за развитието на цялостната култура и в сферата на интериорния дизайн и младите хора, които са по този път. Те са голяма част от нашата публика. Да, надявам се да мога да допринеса нещо. Аз съм абсолютно убедена. Признавам, че аз съм ти голям фен наистина от много години. Ние всъщност днес се запознахме в действителност на живо, но аз така посрещнах и на днес с това, че аз познавам твоето творчество и за мен винаги е било изключително вдъхновяващо. Аз смятам, че това, което правиш, наистина е висша степен дизайн, защото то не е подчинено на правила, норми, стандарти, моди, а е нещо, което наистина е изкуство, както го наричаме в практика. Надявам се да е така. Надявам се това да е така не само за теб, а и за хората, които се интересуват от интериорен дизайн. И наистина да има това усещане за артистичност. Аз мисля, че това е личният ми почерк. Да. Според мен има. Аз мятам, че освен хората, които се интересуват от интериорен дизайн, нашата мисия до голяма степен е да образоваме и хората, които нямат за първа цел да се занимават с тази професия, а по-скоро да обогатят знанията си. И за това всъщност много бих искала да каня хора колеги от нашия бранш, които са от различните лъчове, така да се нарече. Тоест едно малко противопоставяне или показване на различните лица, на това да бъдеш художник, интериорен дизайнер, да бъдеш архитект, интериорен дизайнер, да бъдеш инженер, проектант, който се занимава с интериорен дизайн. Всичките тези неща работят в нашата реалност, но в същото време са много различни. Да, това са всъщност едни различни гледни точки, които наистина човек може да си избере къде да се... Коя от тях му допада, коя е неговата и така. Ти като художник,
намираш ли това за нещо, което ти е било в помощ или си имала усещането за това, че не е достатъчно да си художник, за да практикуваш професията? О, не, напротив. Аз дълги години мислех, че бях си сложила в главата, че трябва да бъда концептуален артист и творец и художник и че в никакъв случай някакси дизайна за мен беше нещо, което ми улекотяваше значението на тази дума и това беше много смешно, защото беше в младите ми години. Аз наистина смятах, че само концептуално изкуство ще правя цял живот и изобщо не ме интересуват никакви други неща. Но в един момент първо, че човек осъзнава, значи от една страна направо може да си говорим за това, че в крайна сметка човек трудно живее от изкуство. Още по-трудно е в нашата държава да живееш от изкуство. Това беше първопричината да се обърна към продуктовия дизайн, колкото и да имах съпротиви в началото. Обаче в процеса на работа започнах да разбирам колко е глупаво това мое твърдение, че всъщност всяко нещо, което правиш с творческа мисъл и желание, всъщност има значение и това не го прави по-малко или по-голямо. И през продуктовия дизайн стигнах до интериорния дизайн, което всъщност завърши цялостната картина и промени тотално моето твърдение. Имаше ли момент, в който ти каза, добре, да видим какво ще излезе? Ами да, те са различни, те са много различни. Единият процес е много творчески и там работиш сам. Там си сам в своето преживяване. Докато интериорният дизайн е една колаборация, ти влизаш в контакт с много хора, съобразяваш се с много неща и за мен е изключително съчетанието на двете неща. Първо, интериорният дизайн много ми обогатява прави ме малко концентрирана, когато творя и не ми дава да се разсейвам, да бъда онзи разсеян творец, който бях. Пък от друга страна, изкуството в началото, честно казано, тази артистичната ми натура понякога ми пречи в интериорния дизайн, защото срещам клиенти, които хем харесват тази част, обаче не могат да приемат това, че не съм онзи стегнат архитект и дизайнер, който те обикновено си представят или колегите имат. В смисъл малко по-различни са наистина от моята творческа натура. Наистина понякога изглеждам разсеяна. Определено им изглеждам разсеяна и накрая обаче като се получи, те казват, това не можахме да разберем, как всъщност накрая сглоби тази цялата картина и как успяваш да правиш тези интериори. И може би защото точно съм артист и аз ако оперирам тази част от себе си, няма да правя... Имаш една интуиция, която не винаги можеш да обясниш. И да я структурирам и да им я кажа точно така. И да извадиш нужните доказателства, за да кажеш защо трябва да бъде така. Така че имаше го този сблъсък, определено, между твореца, артиста, художника и дизайнера. Но пък се научих да бъда точна, научих се, че човек не трябва да закъснява за срещи, научих се на много неща от дизайна и съм благодарна и така. Всъщност, това е тънкия момент с работата с хора, когато, поне моето виждане е такова, че когато правиш изкуство за себе си и когато то е готово, хората лесно могат да кажат харесвам и купувам го. Да, или да кажат не го харесвам. Или не ми харесва, няма да го купя, но когато го правиш по задание, шегуваме се в офиса с това, че ние правим изкуство по поискване. И всъщност тази връзка, която ние изграждаме с клиентите е от изключително значение, за да се получи успешен проект, за да може ние да дадем нашето творчество и да отговорим и на тяхните очаквания. Как успяваш ти? Какво инвестираш в изграждането на тези отношения, в спечелването на доверието на клиента? Да, това е такъв един много болен въпрос, защото човек не си избира клиентите. Дай Боже всеки му. Мечта на някой ден да мога да си ги избирам, но понякога, всъщност, ако трябва да бъда честна, съм отказвала на клиенти. Когато наистина видя в началото, че
Ами то е, как да кажа, професия дизайнер е и професия свързана с психологията. Да. Аз даже се шегувам, че съм станала половин психолог. Аз като видя един човек, знам дали проектът ще стане, няма ли да стане, как ще върват нещата, но понякога има и много неприятни изненади. Когато ти изглежда, че всичко ще е окей, пък в процеса на работа изведнъж... Хората умеят да си създават публичен образ в началото. Много е важна синергията между едната и другата страна, много е важно доверието. За мен е много приятно, когато клиентът идва при мене и преди това се е запознал с цялото ми портфолио, с творчеството ми и като дизайнер, и като художник. И той идва при мене, защото много хора са ми казвали, че аз правя от интериора картина, а не просто интериор. И това е най-големия комплимент. Това наистина истински ме вълнува и така ме разчувства дори на моменти, защото това е най-голямото признание, което съм получавала. Не, има и клиенти, естествено, които следят наградите, какви публикации си получил, видяли са те списания. Това също работи, това е изключително и без това ние дизайнерите не можем. Това без егото. Без писанията, които за съжаление вече останаха много малко и аз искрено тъгувам за една права каза. Или признанията, които съм получила от Дибла и наградата за дизайнер на годината. Всичко това е прекрасно, но най-хубавото е, когато човека идва при тебе и знае защо идва, знае какво твориш ти. Осъзнато и готов да допусне това, което имаш да му дадеш. Аз имам такава моя си теория и даже съм влизала в спорове за това, защото в нашата професия е разпространено да върви препоръката. То не е само в нашата професия, нали? В България по принцип е, като ти трябва нещо, питаш приятелите и те ти казват от уста на уста. Но всъщност аз съм против тази практика обади се на Миглена, тя е страхотна, ще ти върши работа или изобщо. Смятам, че наистина човек трябва да погледне на тази услуга през своята си лична призма, защото както ти можеш да бъдеш много добър дизайнер за един човек, това не означава, че ще бъдеш добър за друг човек, защото хората имат различни очаквания. И затова си мисля, че препоръката по-скоро е нещо, което наврежда, нали, колкото и така некрасиво да звучи. Даже аз лично имам опит от поне 2-3 случая, в които хора са дошли при мен с препоръка и нещата не са ни се получили. Не са ви тръгнали, да. Виж сега, тя препоръката е чудесно нещо, но оттам нататък трябва ти да кажеш благодаря за тази информация, но човек е длъжен винаги да провери дали това е неговото. Абсолютно. Защото ти много лично е това, което правим. Ти доверяваш дома си. Много хора не знаят, мислят, че могат сами да си... В смисъл, естествено, не всеки може да си позволи дизайнер. Далеч съм от тази мисъл, но този, който може да си го позволи, трябва да разбере каква е разликата между това да си направи сам дома и да обикаля магазините и да си пазарува от известни брандове. Всъщност не е това дизайна. Дизайна не е това да подредиш някакви мебели като в шоурум. За мен дизайна, аз винаги казвам, това е верижна реакция от хиляди компоненти и дори това винаги предупреждавам, когато преди да започна да проектирам, че има един етап, в който клиента трябва да е много наясно, че когато почнем да 3D визуализираме, всичко това се базира на моята цялостна концепция, избор на материали, форми и аз това нещо съм ми е минало през главата. Извадила съм най-доброто, което смятам и когато ми каже смени ми, искам какво си да ми смениш, казвам това може, другото не може, защо ми? Защото всичко аз съм го съобразила. Тоест, стола ми е с тази маса и като ми смениш стола или масата, аз вече трябва да мисля, всъщност всичките форми са свързани за мен. Абсолютно, да. Така че, това е една цялостна картина, която те не знаят, че съществува в моята глава. Аз даже си мисля, че клиентите някой път така... За да имат и тяхната тежест в проекта, се чудят сега кое точно да сменят, да преместят, за да има нещо от тях. И аз точно много добре те разбирам това, което казваш. Някой път ти на момента не можеш да съобразиш защо си сложил това, за да кажеш, ама не, аз съм го сложила заради другото.
минава време и си казваш, Боже, аз му се съгласих да сменим този стол най-образно, обаче аз сега се сещам, че това беше във връзка с още 6 неща. Да. Ама аз понякога ги оставям така, като много са настойчиви, проба грешки, да видиш как пак се връщат към първоначалното, така че в смисъл имала съм и такива. Тук изисква доста търпение, да имаш. Но мисълта ми е, че не може човек да разчита на наградите си. И смисъл такъв, че предпочитам клиента да ме намерил не заради това, а заради това, че припознава себе си, или усеща моята чувствителност, или усеща моята посока и творчество. Много повече ме радват такива клиенти. И когато те се появят, аз съм супер щастлива. Проблема е, когато се случат другите. Просто аз като видя, че някой иска от мен нещо, което аз не усещам, аз съм много директна и просто казвам. Ги насочвам и им казвам, по-добре вижте, наистина някой колега, който ще свърши работа и тя ще му мине през сърцето и тази стилистика е неговата, а не аз да се измъчвам и да правя нещо, този което... подход. Не мисля, че всеки трябва да поеме всяка работа. Ние изпълняваме дадена задача и въпреки всичко ти трябва да я усетиш, да я почувстваш, за да е наистина стойностна. Ами за мен това е емоция. Моята работа е емоция, аз не искам да си причинявам негативни емоции, така да се каже. Или за мен този процес е креативен и като такъв трябва да е супер приятен и вдъхновяващ. И когато пък съм имала клиенти, с които вече съм започнала и започват обаче едни дразги помежду ни, които понякога хората не знаят откъде идват тези неща или нещо ги провокира, аз съм спирала работа и казвам, виж сега, ако искаш проекта да стане наистина, това е твой дом. Аз трябва да бъда с позитивна енергия. Когато го правя, аз вкарвам сърцето си в това нещо и не може ти да ме провокираш да бъдем в конфликт и да мислиш, че ще бъдеш щастлива в този дом. Така че дай да спреме за момент и да се разбереме, продължаваме или не. Честно казано, въобще наистина съм доста безкомпромисна в това отношение. Не мога да замълча и да продължа нататък. Ако това не е... ако не е двустранно. Добре, все пак имаш ли някаква техника, която прилагаш за именно създаването на тази връзка? Защото наистина за частните домове, за да бъдеш... за да се запалиш и ти по проекта, вие трябва да влезнете в едни, аз даже ги наричам някой път брачни взаимоотношения с клиента, защото ние си се завираме под чаршафите. Ами така е, да. И как всъщност, когато, да речем, хората са дошли при теб абсолютно осъзнато, направили свой избор, ти харесваш проекта и въпреки всичко, това е един процес на опознаване. Имаш ли техники и практики, с които да им дадеш време, те да озреят за нещо или ти да си дадеш време, за да приемеш техни странности или... Това става в процеса на работа. Аз мога да кажа, че за себе си работя много личностно като човек, а не като дизайнер. Смисъл, наистина работя много в духовната сфера със себе си и много самата аз съм работя върху това да бъда по-търпима, защото аз по принцип съм много емоционален и експанзивен човек и в смисъл аз така или иначе пак ще му кажа на този човек какво мисля. Няма да му го спеста, но вече работя върху начина, по който го казвам. Разчитам на това, че съм много отворена, че съм усмихнат и позитивен човек и ако тези хора не го... В смисъл, според мен това въздейства на клиента. И откровеността. И това, че съм откровена и рано или късно това работи за мене. Всъщност аз имам колеги, които са ми споделили и са ми се чудили, даже са ме питали, казват, ти защо така допускаш толкова близо клиентите си до тебе, защо те ти стават приятели. Много от тях наистина малко ми прекрачват границата и се чуваме много късно вечер, примерно, което не е окей, нали? Това, че аз нямам... Това мисля, че е моя грешка. Наистина това, че
трябва да има границата. някаква граница, но пък в един момент аз наистина имам клиенти, с които съм станала много добър приятел, много близък приятел. Аз мисля, И че даже това е много ценно това нещо са ми в нашата най-верните професия. клиенти. Аз с тях продължавам години наред. Аз имам клиент, с който първият ми клиент, който ми се е доверил и който знаеше, че аз въобще не съм интериорен дизайнер. Той просто се влюби в нещата, които аз правя като артист и каза, не, ти си мой интериорен дизайнер, нищо, че не разбираш нищо. Ще те изчакам да извървиш така ме пътя си. изчака да извърва пътя си. Аз започнах и 15 години, вече повече от 15 години сме с него. Ето, това е изграждане на връзка. Аз правя всичките му неща и смисъл между нас има такава връзка. Ние сме сякаш цял живот сме били заедно. Което ме връща все пак в бизнеса в цялата работа, защото ние, колкото и да сме творци, все пак правим бизнес. Да. И този бизнес се подчинява на определени норми, правила, договори, срокове. Как успяваш да култивираш това творчество, то да бъде форматирано в някакъв предварително разписан договор, в някакъв предварително уреден срок, така че да няма изненади? Няма как да не се работи с договор и даже го препоръчвам на всеки това, независимо дали клиента иска или не, дали как се случват нещата и дали ти е приятел. Аз винаги пращам договор, защото е много добре човек да е информиран какво получава срещу това, което плаща. Какви са сроковете, какви са неустойките по договора. И когато имаш срок и когато клиентът те бави. Да, защото се случва и това много често. Да. Аз, примерно, в момента се опитвам да завърша, за мен може би един от най-добрите интериори ще бъде, които съм правила до момента. Но така се опитвам 4 години да го приключа. И честно казано, в момента не мисля, че това е моя грешка по никакъв начин. Просто клиента не бърза толкова, прави нещата във времето. За мен това е голям проблем, защото ако аз бях излезнала преди 4 години с... Не, той вече е към приключване, но и си губиш мисълта, губиш линията, губиш интереса към това твое дете. И другото нещо е, че аз, когато го създадах преди 4 години, той наистина щеше да е култов, абсолютно. Голямо предизвикателство е, когато клиента много бърза, да речеме. И това се случва обикновено в обществените интериори, слава Богу. Защото хората, когато проектирам частен интериор, те вече се научиха, че сроковете са различни. Имат съпротиви, но в един момент просто разбира, че няма как да се случи за половин година. В началото много един частен интериор. Да, това е. Но искам да кажа, че също така е доста голямо предизвикателство, когато пък клиента не бърза. А ти вече си създал едно твое дете, креатвал си го, дори с хартия, дори само в 3D визуализация и един проект е готов, обаче в един момент клиентът ти спира да бърза този проект или се сеща в някакви участъци от време с големи паузи. И това, честно казано, страшно проекти, това е изключително изморително, защото аз всеки път казвам, аз когато влезна в проекта, аз почвам да го живея, аз искам да го случа, аз искам да го рода този проект и да го видя на бял свят. И когато това нещо се случи, е също толкова тежко за работа, даже мисля, че е по-неприятния вариант, отколкото когато клиентът ти те пришпорва, бърза, иска на всяка цена. Но тогава пък поне мисълта ти тече бързо. се умяваш ли да менажираш няколко проекта едновременно? О, да. Не искам да казвам доколко съм стигала, защото малко беше страшно тогава. Аз въобще не спях и просто като бях наредила едни 10 проекта, от които единия беше Томас Кук, няма значение, един хотел, който беше всъщност на Томас Кук, които фалираха. Няма значение, смисъл, не знам дали трябва да го споменавам това или не, но те така или иначе вече фалираха. Но направиха първия хотел в България и пак имаше много кратки срокове, огромна квадратура и плюс това имах още сумати къщи и апартаменти.
И тогава просто беше как за мен... стои въпроса с екипа? Направих бърнаут. Тогава наистина направих бърнаут. Да. Аз тогава за първи път усетих, че колко е важно човек да си дава време. Защото аз толкова бях прегряла. Работих сигурно с 4 екипа. Нали, аз имам по принцип... успявам да мисля, защото съм зодия Близнак, успявам да мисля, да си разчленявам мисълта на много места. Имам смисъл, това ме държи на фокус. Аз не мога, когато само едно нещо правя. Когато правя повече от 3 неща, съм супер на фокус и работя даже много по-добре. Но явно тогава се случиха прекалено много неща, прекалено много обекти и започнах да се изморявам истински. Започнах да усещам как... Да губиш тръпката. Почвам да загубвам точно усещането, тръпката, удоволствието. Да. Защото преумората си дава своята дума и просто в един момент си казах, не, спирам и това повече никога няма да го правя. Човек трябва да движи. Аз, примерно за моя характер и за мен като човек и капацитет, смятам, че мога да движа до 5 проекта едновременно. Но повече от това наистина е безумно. При привличането на хора, които да работят с теб, като изграждане на екип... Това е трудно, наистина. Много е трудно. Защото так му си създадеш един екип, той реши, че ще се отдели от тебе и ще си направи собствено студио. Това най-редовно се случва. Обучавала съм доста хора, са минали в годините през мене. Много ми е приятно, когато наистина имам екип, на който да разчитам. Да. Или поне имам ядро, на което да разчитам и си казвам, ето този човек так му, нали, вече всичко толкова се напасваме, но обикновено това са пък и по-креативни хора, които естествено аз ги разбирам и те искат да се изявяват. И въпреки всичко, това да бъдеш интериорен дизайнер и да бъдеш собственик на фирма за интериорен дизайн са много различни неща. Според мен хората не осъзнават, че едно е да правиш интериорния дизайн, друго е да управляваш фирма, която прави интериорен дизайн. Аз работя само с фрилансъри, да ти призная честно. В смисъл, аз нямам такава фирма, която да е... Все пак управляваш фирма, нали? ID студио е... Да, така е. Те всъщност работят за мен, което е свързано с много администрация, т.е. не е само да правиш дизайните. Да, така е. Разбира се, аз имам наистина ядро, което винаги е било с мен по някакъв начин. Да. Хубавото е, че те създадаха също такава паралелна фирма, с която си партнирахме и те всъщност цялата фирма знаеше, че работи за мене, така или иначе, но аз не обичам офисните пространства, първо да си кажа. Да. Някак си имам чувството, че творческия ми импулс спира, ако седна пред един компютър и едно бюро. Това ще ме убие, лично мене. Много хора така се шегуват с мен и казват, ма ти кога го работиш това, на плажа, на Бали или докато си? И аз казвам, да, естествено, аз навсякъде... И под душа, и докато спя. Таблета е с мене, аз наистина не се шегувам, дори когато почивката не ми е никога почивка. Аз обичам да работя по време на почивките си. Ти рисуваш и обичам да почивам по време на работата си. Смисъл такъв, това за мен е част от живота ми. Нямам такова регламентирано нещо, като да влезна от толкова до толкова в офиса. Да. Работя, когато имам импулс, когато имам идея и за мен е... Колко е различно много важно подход, това. Колко е просто... и пак неминуемо ще направя паралел с предния подкаст епизод с архитект Павел Янев, който пък е изключително праволинеен в структурирането на бизнеса. Той също създава изключително красиви интериори, които обаче той твърди, че не са изкуство, а са математика. Това беше думата. И въпреки всичко, това, което ти правиш, е неговото изключително по много различен начин. Абсолютно различен подход. Да. Абсолютно различен подход. Това е изумително. Аз си признавам, че много често си взимам таблета и кучето, качвам се в планината или отивам в парка, задължително на открито. Аз общувам много с природата, докато творя. Да. За мен е важно хората, които работят за мен, нека те да са си в офиса и да им подавам нещата. Тях това ги структурира. Да. Те не могат да си представят моя начин на работа.
Дълго време наистина тези хора ме молиха и казаха, нали, няма ли да създадеш един офис? И аз им казах, хора, мен това ме убива. Аз просто не мога. Аз съм главата на това нещо, но не мога да бъда като вас. Вие стоите наистина, работете по този начин, явно това работи за вас. Да. Вие се концентрирате добре. Естествено, не можеш да си помъкнеш огромния компютър докато се рендат картинките. Да. Но аз мога да си го позволя, защото в мене стои топката за творческия процес. Аз отговарям за това да измисля цялостната концепция и съм щастлива, че мога да го направя наистина навсякъде. Благодаря ти, че го споделяш този опит. Това наистина е много, много вдъхновяващо. Аз се лутам между двете. Аз съм някаква по средата. Аз пък завиждам, наистина, аз като влезна, примерно, в Zoom Studio съм и много близки приятели, аз като влезна в техния офис, толкова обичам да седа при тях и така да ги наблюдавам как всеки си е огромно удоволствие да съм с екипа и да обменяме тази енергия. Да. И също време, даже днес споделях как имам нужда наистина от това да остана сама понякога и да не споделям тази енергия с никой. Аз когато ги мисля нещата, не споделям с никой. Просто защото това може би ми идва вече от това, че съм артист и че съм свикнала решенията ги взимам. Аз не мога да си позволя някой друг да... Много съм трудна в това някой да ми даде идея или да ми се намеси в творческия процес. Не го позволявам просто. Някакси толкова съм уверена в това, което правя, че и заради това, за съжаление, нещата, може би на тях им тежи, но да му мислят. Да, смисъл, просто не мога нещата наистина са изключително различни от това, което е на пазара, така да се каже, това, което ти сътворяваш. Благодаря ти, надявам се. Така е, абсолютно. Не мисля, че може да бъде сравнено с каквото и да било. Добре, а какви са компромисите тогава, които правиш? Компромисите, които неминуемо върват със създаването на един проект и от страна на изискванията на клиента, и от изискванията на пространството, и от бюджетите понякога. Там правя най-големите компромиси. Аз не съм човек на компромисите и съм такъв характер и наистина много се уча на това, докъде един компромис работи за тебе, защото понякога това значи да провалиш един проект, да речеме. Компромис за мен е когато поема интериор, който не е на сърцето ми. Правила съм и такива. Голям компромис е това за мен и смисъл, но въпреки това се опитвам пак да съм разпознаваема, въпреки всичко да влезна в това, което трябва да направя, да дам най-доброто от себе си. Това, но за мен това е компромис, нали? Когато наистина се съгласа да направя нещо, което не е изискването, моето, заданието е различно от това, което усещаш. Да, от моето усещане и от моята естетика. Това е за мен компромис. Другото нещо, което е компромис, е когато наистина има ограничен бюджет. И винаги обаче в един момент тогава си казвам, окей, тогава пък ще миксирам неща. Нали? Явно хората не могат да си позволят всичко. Тогава съм много гъвкава и се опитвам да миксирам фирми, да миксирам кое да е водещо и да е акцент с някаква стойност такава по-различна и къде мога да си позволя, да речеме, малко да бъдат компромисни нещата. Компромис с вижданията си в името на това да бъде доведен до край един проект. Склонна ли си да направиш? Тоест, виждаш, че нещата не върват както ти ги виждаш, както ги усещаш, но искаш да докараш работата до край. Ще я докарам до край, но няма да се подпиша под нея, така да кажа. Когато видя, че нещата естетически излизат извън рамките на това, което аз искам да постигна като визия, ако имам такъв случай, в който нещата не са във визията, която аз съм задала, тогава за мен вече въпрос на някаква чест и достоинство или някакъв морал като човек и като професионалист да не се откажа, да завърша нещата, нали, чисто професионално, но абсолютно не се подписвам под тях, ако има такива случаи. Не искам да се експлоатира името ми под нещо, което не е мое, което на мен не ми харесва. С това, което е излезнало. Защото
ако върна лентата назад, мисля, че имам такива интериори. Сега не мога да се сета кой е точно. Няма и нужда, да. Но, честно казано, мисля, че имам тази опитност. Да, случва ми се и си казвам, окей, правете го. Нали? Или, примерно, ако излизат извън контрол и клиента започва много да се меси в процеса на работа и почва да се инати и казва, не, тук аз искам ето точно така да стане. Да, окей, хубаво, направи си го. Не съм аз обаче човека, който ще в един мъжки свят се опитваме ние да се наложим. Според мен най-малкото подизпълнителите в 95% от случаите са мъже. Ти като една дама, като отидеш на обект, как успяваш да ги респектираш? Майсторите, мебелистите, строителите, нали, вече излизаме от процеса с клиента и проекта, с реализацията, когато ти знаеш, че нещата трябва да се случат по определен начин, а майсторът ти казва, това не се прави така, моето момиче. Да, това като с моето момиче най-го обичам. И другото нещо, че като бях по-младичка и така бях много грацилна и си спомням, че като влизах и изобщо никой, в смисъл всичките такива, нали, те поглеждат някакво първо момиченце, нали, там влиза. И честно казано, обаче аз имам доста хард характер и изобщо никой не го очаква това от мене. Как мога да смена цвета на лицето си и гласа ми се променя даже. И смисъл, аз съм, за съжаление, бих казала, че винаги пробвам с меката ръкавица. Нали, така, ако може, по-деликатно. Обаче, за съжаление, има хора, които не разбират. И особено майсторите, наистина не разбират, докато не се заявиш доста твърдо. И докато не разберат, че всъщност въобще няма да отстъпиш. Нали? Имала съм такива сблъсъци челни. Там е вече много важна ролята на инвеститора. Да застане за тебе и да каже, просто чуваш какво ти казва Ина. И от тук нататъка, нали, като не го направиш, разваляш го, защото това най-редовно ми се случва, да влезна някъде и да кажа при лазабаните, нали, като видя, че някой не ми е направил нещата на геро, ги казвам, съжалявам, нали, това не се прави така, докато не се научите, че плочки се репат на геро, просто по този начин, значи буташ стената, това вече да, но то води след себе си разходи, т.е. и конфликти. И конфликти, и разходи. Така че е много важна, пак казвам, ролята на инвеститора в този момент. Да. И е да много важна. Крайната цел. Да, аз винаги правя такива първи срещи между мене, строителя, инвеститора и всички, които участват в проекта, защото това е възлово да не... Много често ми се случва инвеститора, примерно, решава да си общува сам с строителя. Голяма грешка. След това се шкуват едни коси, нали, се казва, аз, нали, това, съжалявам, ти ме прескачаш. Значи, трябва да си много наясно, че всъщност комуникацията трябва да ти минава през дизайнера. И че ти всъщност трябва да си гръб на дизайнера, а не да работиш в опозиция. И моята опитност като дизайнер ме доведе до тук, до момента, в който аз вече си върва с екипа. Аз казвам, аз работя с тези строителни фирми, примерно имам един-двама човека, не са много, на които мога да разчитам, защото там също е супер вече сложно. изградените взаимоотношения. Да, имам си тези мебелисти. Ако искате, нали, нещата да ви се случат по моя начин, така че аз наистина да ви гарантирам за това, което правя, ползвайте ги. Като не ги ползвате, аз не мога да нося гаранция за това как ще се случи този проект. Майсторите са много хлъзгави да намерят мекото на хляба. И са много важни обаче. Те са много важни, но когато я няма точно тази връзка, се случва, нали, те да влезнат под кожата на клиента и да кажат, не, аз слушай сега тя какво ти говори, а сега тук това се прави така, аз тук цял живот лева плочки и аз също се боря постоянно с това нещо. Това е един от най-трудните моменти, между другото, по време на работа. Ти го знаеш, да. Да, и наистина, за да се получи, защото пък моето виждане за проекта и това си го комуникираме с клиентите от самото начало. Да, визуализации, да, рисунки, да, картини, всичко това е чудесно, но на нас ни е важна реализацията, на нас ни е важно всичко това нещо да се случи на живо и то да бъде в най-добрата му форма.
И всъщност проекта е само една пътна карта за много кратък период от време. Да. И честно казано, ако клиента дойде още от началото при мене с идеята и ми каже, ние сме еди каква си фирма, нали, ние ще си направим нещата след това, или аз даже не искам да ти изпълнявам проекта. Защото аз знам, че след това не мога да се подпиша по този проект. А за мен всеки проект е дете и за всеки проект аз творя и всъщност всеки проект е моята визитка. Абсолютно. Към следващия клиент и към цялостната визия за това, кой си ти като творчество. артист. Да. Аз искам да си сложа проектите в сайта. Да. А за да ги сложа, аз искам да си нарисувам нещата до край, нали, да си ги направя до край. Така че това е много конфликтна точка. Да, има много широка практика да се търси само проект, нали? Да. Как се отнасяш ти към това? Не отказвам, наистина отказвам. Да, случва ми се, точно така. Много пъти, нали, идват и казват, ние ще си го направим. Вие от вас само проекта, нали? Може ли да ми начертаете еди какво си? Аз казвам, аз не черта, съжалявам. Аз творя и правя бутикови неща. Ако вижте ги нещата, ако на вас ви харесват и искате нещо по-различно, но ако просто искате един дом да ви се подреди, нали, там някой да ви консултира. Има достатъчно хора, колеги на пазара, които го правят. Или казвам, окей, ако сте на това ниво, аз просто ви дам консултация. Плащате за консултация, навигирам ви, оттам нататък се оправите. Въобще нямам време за такива неща. Да, и аз също го намирам за загубено време и им го казвам много често в самото начало. Но... Да, така е. Клубовна. Това е място за събития и те предоставиха тази изключително колоритна и интересна атмосфера. Само зад кадър, защото исках да... Тук си казахме някои неща за това, че всъщност много от младите дизайнери, дори тези, които са го учили, всъщност изобщо, нали, не си дават сметка какво се работи в тази професия и каква е реалността на тази професия. И според мен нашия YouTube канал до голяма степен им показва, нали, че трябва да си говорят с майсторите, че трябва да си общуват с клиентите, че трябва да се заявят. Ето това, което ти споделяш, наистина много, много е ценно. Много е ценно. Да, така. Добре, моят въпрос също от следващите беше за ниските моменти, за паденията, за моментите, в които си скубила косите и се чудила защо по дяволите го правят това. Имала ли си такива моменти? Май не. Не? Да, съм май щастлива. Това е много хубаво. Да. Ама ти ме питаш за някакъв конкретен... Не. Никога не съм съжалявала за работата си ли? За това да се чувстваш в безизходица, да имаш голям проблем, с който да не знаеш как да се справиш. Някой път това е труден клиент, друг път е, да речем, таблицата финансовата свети на червено и ти казваш, просто мога да съм продавачка в магазин и всичко ще е прекрасно. Имала ли си такива моменти? Нямала съм нито един момент, в който да съжалявам за работата си, която съм избрала, защото това съм го знаела. Не, аз съм го знаела, аз го знаех от ранна детска възраст, смисъл, че ще бъда художник и това беше единственото нещо, което ме вълнуваше и го помня от детската градина, че не съм спирала да рисувам, така че никога не съм съжалявала и всеки ден благодаря за това, което ми е дадено, но за какво съм съжалявала? Не за съжаление, но за трудности. Имала съм един единствен много труден момент, няма да кажа кой е клиента, защото е много известен. Но и беше толкова трудна комуникацията, че тогава си казах, че не всичко е пари, приятелю. И понякога, колкото и ти плащат, по-добре да имат уважението към тебе, да има човешкото общуване и разговор и да не работиш за една машина, която минава през хората. Наистина проектът ми беше много добре платен, но пък нервите, които тогава аз за първи път се сблъсках с хора, с които не можех да комуникирам. И дори съм ходила с психолога, разговарях за това как поведенчески аз да превъзмогна този тежък момент, в който аз усещам, че това е против моята личност. Не е против твореца, не е против дизайнера. Това е буквално против моята човешка личност и е в конфликт с всичките ми разбирания като човек и като начин на общуване, начин на говорене. И как безболезнено да заявиш себе си, така че Няма безболезнено. Имаше отстояване, имаше присъствие, имаше този момент, в който аз трябваше да си спечела
да респектирам съответно хората, с които работя. В един момент, нали, си казах, да, окей, нали, защото психолога ми каза, то не беше точно психолог, ами човек, който работи с, как се казват, HR или коуч, или някакъв тип междуличности взаимоотношения. Които оправят конфликтите във фирмите и такива неща. Да. Тогава няма да забравя, този човек ми каза, влез в обувките на този човек. Той се страхува повече от тебе. Затова се държи така с теб. Защото той е сложен там, като да менажира този огромен проект и всъщност, ако ти се провалиш, ще се провали той. И най-вероятно се страхува адски много от това нещо и затова се държат с тебе по този начин. Защото просто пресата беше огромна върху мен. Аз не знаех защо. Успя ли да създадеш приятелската връзка или просто не, по-скоро дистанция, но с уважение. Просто имаше някакъв разговор, който такъв преломен един такъв момент, в който си казах, окей, нали, ако искате да работиме, нека да го завършим този проект с малко по-различен тон, защото няма смисъл, нали, от този конфликт, нали, всеки ден аз да съм в някакво напрежение, аз не мога да работя. Това ме държи. Не е в полза на проекта, не е в полза на никой. Да, и мисля, че си го споделих много откровенно и всъщност смениха менеджера с друг и вече оттам нататък нещата тръгнаха и всичко стана много... Работата се завърши. Комуникация. Но това може би било единствения и и съм имал и още един тежък случай, но просто тежък клиент, като тежък характер, като човек, който е със своите странности. Това беше единственият ми проблем проект, който просто реших, че е по-добре да върнеш пари и да си тръгнеш, отколкото да продължиш в нещо, което ще бъде ад за двете страни и това беше единственият случай, който съм имала. Никой няма да спечели от това нещо. Да, и просто предпочетах да върна пари, отколкото, нали, да продължавам нещо, което усетих, че няма да завърши добре. Така че това са, може би, двете най-големи изпитания, които съм получавала в професията. А иначе да съжалявам за това, че съм дизайнер или артист. Никога. Нямах това, не беше това никога. Въпроса. Мога пак да бъда, нали, да работя зад бара, ако се наложи, но... Не за това, просто аз се шегувам, спрете земята, искам да слезна, нали, в моментите, в които се чувстваш притиснат от много страни. Един проблем не ти е достатъчен, имаш си още 6. То понякога, като тръгнат накриво нещата и тръгват много. Затова съм казвала, че винаги трябва да се усеща енергията на къде върви, защото има един момент, просто не знаеш какво се случва и тръгва много тежко проекта и така е до края. И не знаеш защо. Но ето това, което каза, че се обръщаш за помощ към хора, които са професионалисти. Това беше ценно за мен, защото смятам, че човек не трябва да реагира първосигнално. Наистина трябва да поговори с някой страничен, който емоционално не е ангажиран, за да може така да те... Аз просто поисках съвет, защото наистина психиката ми не издържаше тогава и никога не бях поставена на такава преса психологическа. Но се случват такива неща. Особено с големите корпоративни фирми, големи бизнеси. Там хората са обучени за това как да те пресират. Което не е никак приятно. И в моята глава нахлуват такива спомени, които... Така, както и да е. Изключваш си пощата, за да не ти изскочи нещо в събота вечерта и да не можеш да спиш цяла вечер, ако се случи. Добре, аз исках също другия ми въпрос беше за баланса, нали, защото нашата работа наистина е много стресираща на моменти, било то в реализацията, било то в проектирането, работата с клиенти, подизпълнители, но все пак ти оставаш човек, личност, който трябва да запази здрав разум. Хора сме, които имаме семейства. Как успяваш ти да балансираш, така че да бъдеш пълноценна за трите посоки ти, семейството и бизнеса, работата? Честно казано, преди години беше трудно, защото всъщност никой не го интересува ти какви проблеми имаш. Дали с мъжа си, с детето ти или имаш някакви други проблеми в къщи. И до голяма степен моите клиенти изобщо, всъщност, докато не навлезнат повече в личния ми периметър, не знаят въобще какво се случва с мене.
Оттам нататък сега мога да кажа, че с днешна дата, слава Богу, моето дете вече е голямо и е самостоятелно и се оправя напълно само. И аз съм много щастлива, че остана само да паза своето лично пространство като личен живот, нали? Да. И работата ми, което доста по-лесно се контролира. От друга страна, аз, както ти казах, не правя голяма разлика. Тоест, живот е моята работа и работата е моят живот. Аз ги свързвам нещата и гледам наистина да си давам това време на спокойствие всеки ден. Примерно, денят ми винаги започва с едни практики, медитации, лична практика, която аз имам сутрин и си казах, окей, аз до 10 часа няма да си дигам телефона. Който иска, аз ставам много рано, това не значи, че хората не знаят всъщност защо не си дигам телефона. Понякога ме питат, решава, че аз спа до късно. Не, аз не спа до късно, аз ставам 6 часа и половина, за да имам това моето лично време, което да ме настрои за целия ми ден. И това ми е много важно и много, много, много задължително. Вече не си го давам на никой. Така че, когато човек си даде тези няколко часа за себе си, след това може да работи съвсем спокойно. И съм си разделила така времето. Може би, като има повече работа, е по-сложно. И имаше един момент, в който се чудех дали да не си направя срещите само няколко дена седмицата, да знам, че имам срещи, а другото време да мога да проектирам и да мисля, защото хората малко не... Клиентите, всеки клиент мисли, че е единствен. Да. Той решава, че може само неговия проект съществува в живота ти и започва да те затрупва с въпроси и да ти звъни през 5 минути. Нали сега работим? Да, така че аз пак това идваме на темата за границите, че човек трябва да може да слага граници. Да. И даже, аз вече мисля, че се научих на това. Всяко нещо има граници. И когато не се сещат, аз им казвам, вижте сега, на мен ми трябва едно време, за да проектирам. И ако вие ме занимавате по цял ден да си говорим по телефона, къде да сложа контакта и не си гледате чертежите, примерно вашия строител или строителят ми, в случая някакви такива глупави въпроси, няма как аз да работя, да говоря по цял ден или да ходя в срещи. Това, което каза за медитацията и за сутрешната рутина, аз не съм изключително последователна, но го правя. Колкото по-често, толкова по-добре и наистина намирам, че това ти дава спокойствие на ума, така че да си много по-подготвен за целият стрес, който предстои през деня. Аз започвам винаги първо с удоволствие и уважение към мен самата. Много Така мога да кажа, че всъщност защо аз смятам, че така човек трябва да започва деня си. И когато направиш това, което... А не да започне... Не, че не ми се случва, когато бърза много, не, че няма извънредни ситуации, или винаги има такива. Но реално аз първо гледам да свършат тези неща, които ще ми дадат силата и пауъра за всичко останало. Иначе една ламя просто изяжда всичко. А не просто ламята живот да те глътне и ти в 8 часа вечерта да се чудиш дали на себе си, дали на детето си, дали на мъжа си, на кой да угодиш първо. Няма как да стане, когато си изморен. Не знам колко е уместно да те попитам за това, че за личната ти кауза всъщност сина ти е, доколкото знам, в инвалидна количка и това е нещо, с което ти така се бориш, за да създаваш среда, която да е гостоприемна за тези хора. Как се справиш? Аз имам чувство, че това е жените с детски колички едва оцеляват, но техния период на действие е по-кратък. Това е интересно, защото сина ми е един голям творец и наистина съм щастлива. Росен Карамфилов, не всички вече го знаят, той даже е по-известен от мене, но мисълта ми е, че това е лична кауза, защото той е със специфични потребности, винаги ни е било страшно трудно. Аз наистина, човек докато не му се случи, няма визия за тези неща, но наистина е моя лична кауза. Проблема е, че хората изобщо не са отворени в България, че законите не се спазват първо от архитектите, за тази достъпност на средата, което за мен е абсолютно престъпно и престъпно за нас като хора, които претендираме за култура, за Европа и за каквото и да било. И бих апелирала към всеки един от
моите колеги да мислят за тези неща. Защото те са важни, защото за мен е един хотел да има инвалидна тоалетна и инвалидна стая, може само да му дигне звездите и да го направи човек като влезне да си каже: вау, ето тук някой е помислил, не е сложил стъпала, е сложил една рампа, защото на всеки един от нас, дори на нас, ни е по-лесно да минем през рампа, не през стълбище парадно, което да не можеш да си качиш куфара догоре. Това е безумно наистина, защото, пак казвам, всички ще остареме, не знаеме кой какво ще му се случи. Има хора, които имат живот, това е животоспасяващо и важно за тях, да могат да се чувстват наравно с всички останали, както в една Виена може да влезне един човек с количка и ги виждаш, че те са като състезатели по техните... Те са на първо място. След това са колездачите и след това са всички майките с децата са след тях. И дори това, че за една майка с дете е много по-удобно да влезе. Аз самата съм скиор и се възхищавам, като ходим по разни европейски курорти за хора, които са физически, как се казва, не... С специални потребности, да кажем. Добре, да речем, казва се... Думата инвалид, честно казано, е забранена. Думата инвалид, те не са инвалиди, защото те са, да речем, без крак, без два крака, нали, различни. Това не ги прави по-различни. Това е следствие, дори някой път да кажеш не е заболяване, инцидент, т.е. никой не е застрахован. Разбира се. Но средата е така устроена, дори по ски курортите, че хората могат да се качат на лифта, могат да се спускат по пистите с различни приспособления, с които, да кажете, аз съм виждала такива скиори, които са без крака, колкото и странно да изглежда, да окарат като луди. Да, наистина скиори, които дори следствие на инцидент, може да кажеш, са останали без своите крайници и карат. И има тази... И са пълноценни хора. И са пълноценни хора и всъщност това, което аз смятам като главна мисия за нашата професия е не само да правим изкуство, не само да правим нещо, което е лукс, а всъщност ние да подобряваме стандартите си на живот и на мислене. И на мислене. И тая среда, която ние правим по-красива, тя да ни развива като личности. Защото аз тук само ще вметна, че не можеш да се занимаваш с изкуство и да нямаш сърце. Това правят масово хората и наистина не си дават сметка за това. Другото нещо е, че не може да се мисли по този елементарен начин, нали, когато се правят заведения, че в мястото, което ще вземе една тоалетна, с 2 метра в повече, ако я разширят, как ще ли да се направят 2 клетки, нали, за така наречените нормални хора в кавички, защото не знам кои сме нормалните. Нали сме стигнали до там, че ако всички сме диагностицирани, няма да останат много нормални. Да, точно така. Наистина аз се обръщам абсолютно към хората на изкуството, към дизайнерите, архитектите и въобще хората, които се смятаме, че сме интелектуалната маса на едно общество, не може да бъдем безразлични към тези проблеми. Те трябва да бъдат на първо място или едно от водещите и важните неща. Когато се проектира, когато аз наистина за мен това е много показателно. И когато правя обществени интериори, винаги искам това нещо да се случи. Не мога да кажа, че винаги срещам отклик. Пак зависи от клиента, но аз се боря и няма да продължа да се боря да го правя. От нас зависи да повишаваме стандарта ни на живот, именно това е да приобщаваме хората, които по една или друга причина са в неизгодна ситуация. Абсолютно, така е. И да, ние правим средата, в която живеем. Абсолютно, да. Благодаря за този въпрос, защото наистина ми е ти много благодаря, важен. че го каза, наистина е много важно. Да. Разкажи ми сега за бъдещите ти творчески планове, да започнем малко като в Холивуд, звездите. Да. Какво интересно предстои и какво може да очакваме да видим от теб скоро? Надявам се да завърша като интериор. Ще го разделя на 2 части. Добре. Като интериорен проект наистина се надявам да завърша един апартамент, който за мен беше така много интересна провокация. Той е на покрива на една сграда софийска на Артекс и е много интересен като проект, защото е много голям като площ, като мащаб.
Това е нещо, което е наистина чакам от доста време. Няма да казвам колко, но се надявам да го дочакам. Другото, което е в артистичен план, защото аз в момента много съм се върнала към рисуването и към твореца в мене. Просто подготвям се за една изложба, която е в пространството, което се създаде от Zoom Studio. Това е дом, мисля, че се казва. В сградата на Гама Дизайн се намира. Това е едно пространство за изкуство, това са едни от, мога да кажа, че са едни от малкото толкова отворени архитекти за изкуство. Те наистина Zoom Studio работят с страшно много артисти и просто много им благодаря и аз като артист и като колега за тази покана. При тях ще бъде следващата ми изложба. Мисля, че бях кога да я очакваме? Декември, края на ноември, началото на декември, нещо такова. Мисля, че тогава в този период и ще заповядайте всички. Да. А пък другото, което наистина много сериозно планирам и от много време мисля, винаги съм искала да имам своята дизайнерска линия с продуктов дизайн. Това би било жестоко. Да, защото и то в различни посоки. Не мога да кажа само мебели или само осветление. Да. Преди съм правила много осветителни бутикови тела. Сега искам да разширя целият този спектър от неща. Винаги наистина мисля, че това е нещо, което си поставям като бъдеща цел. Да създавам продуктов дизайн, който да носи моето име, който да е отличителен. Много искам някой ден да направя и аз като Марсел Вендърс, както той е невероятен дизайнер и артист. Неговите интериори, в смисъл, всичко е Марсел Вендърс. Да. Това е просто уникално. Аз не знам толкова креативен човек. Той за мен е някакъв кумир и в изкуството, и в дизайна. Това е може би за мен е човека който мога да кажа като дизайнер, че истински се възхищавам на тази колаборация, която той е направил. И на разговора беше толкова вдъхновяващ и интересен. Наистина безкрайно ти благодаря за това, че беше толкова открита да ни споделиш от твоя опит, от твоята практика нещата, как ги виждаш. Аз съм абсолютно вдъхновена. Ние така установяваме практика в подкаста да направим малък подарък. Всъщност това са книги, предоставени от IMG Publishing. Специално ги подбираме спрямо госта и в случая ще ти подаря нещо, което е наистина много свързано с природата, защото знам, че ти работиш изключително много с продукти такива, които са във връзка с природата. Заповядай и двете книги. Едната е малко по-личностна, за личностно развитие, другата японската култура. Това е разкошно. Японското изкуство на горските бани. Тук направо много ме докоснахте. Много ви благодаря, да. И тази е много хубава. Принципите на застопоряването. Много ми харесва. Стъпете здраво на земята и поемете по пътя към успеха. В твоите проекти наистина има страшно много природа и страшно много тази енергия, която не може да видим, но се усеща. Много благодаря. Това ми е мечта да направя баня, която да е... смисъл, сега като бях последния път в Бали, само ще кажа две неща и наистина снимах техните спа пространства в хотелите и беше невероятно това, защото ти излизаш на масаж и си вътре в природата и те ги ориентират винаги към джунглата и към водопада. И си казвам, това е нещо, наистина това е спа терапия, защото ти си в звуците на природата, виждаш я, усещаш я и получаваш удоволствие. И това трябва да бъде всъщност така трябва да изглежда. Ти максимално да можеш това нещо да го разпространяваш като благодаря. Като знание. Ще го правя и аз. Много ви благодаря за този подбор и за това много мило от ваша страна. Много ти благодаря. С нас беше Ина Дамянова. Имахме един наистина вдъхновяващ разговор. Надявам се този разговор наистина да ви е дал нещо, да всеки да е откраднал това, което е за него ценно. Благодаря ви, че бяхте с нас днес. Абонирайте се за канала. Обещавам ви да имаме още такива епизоди. Не казвам кога, ще видим. Но със сигурност ще има. Затова трябва да натиснете една камбанка. Там тя ще ви каже: Хол Студио Шкафа пак направиха страхотен подкаст. До нови срещи и преди всичко до следващата неделя в 10. Чао!
Thank you.